Уникален сладкиш, неаполитански, който става само за 5 минути. Дори за много по-малко от 5 минути. Взимаме бишкоти, които са заляти с шоколад, а между тях има бял крем. Заливаме бишкотите с нов крем, който е плодов. И върху крема поставяме стафитки или орехчета. И изчакваме да изстине. Това е фантастичен неаполитански сладкиш, с който може да зарадвате своите гости или своя съпруг. Уникален сладкиш, който става само за няколко минутки. Сега, когато изстине, аз ще го разрежа, за да ви покажа как ще ви потекат лигите. Това е невероятна вкусотия от Неапол.